Здравейте на всички присъстващи на следващата лекция, презентация, която ще ви потопи в темата глаголицата и децата. Тук съм заедно с моята колежка и приятелка Моника Иванова, която е преподавател и работи с деца от дълги години. И като начало, за да можем да влезем и да се потопим в духа на глаголицата, в българското, сме ви подготвили една авторска песен на учителят Добромир Пенков от град Тетевен, който записа тази песен, музика и текст, божествено вдъхновени, след един спектакъл, който ние направихме с нашия екип в град Тетевен, в който са залегнали движенията, изобразяващи графемите от глаголицата. Така че ние с Мони сега ще започнем и ще ви поздравим с тази песен. А вие, ако усетите така привкус, тъй като мелодията е така народна, смисъл е достатъчно лекичка е, българите сме музикални, предполагам, че можете да се включите в следващите куплети и за това сме ви подготвили текста. Даже има и ноти, който чете ноти, може да се включи съвсем вече да разгадае самата мелодия. Благодаря ви, благодаря на тези смълчаци, които се включиха заедно с нас. С ваше позволение ще седнем. Така или иначе, повече от нещата са ни разказвателни по това, което сме ви подготвили като картинки и музика. Сега, като начало, аз докато си намеря следващия слайд, Мони може да ви покаже нашите авторски помагала, за които ще стане дума след малко, когато говорим за глаголицата и децата. Глаголица, авторски материали. Как правилно глаголическите цели или графеми. И карти. Да, можете да ги пипнете. Отвън също ги има на масичката, който се интересува. После може да ги види. Някой от вас може да ги има. Има ли в залата хора, които имат от тези помагала? Или са работили с тях, или са чували за тях? А чували ли сте, че има такива
помагала. Чудесно, значи току-що ще чуете и ще ви бъде безкрайно интересно. Така. Защо избрахме темата за глаголицата и децата? От 3 години ние сме един екип от 7-8 човека в различни области специалисти, с които се занимаваме с това да изследваме и да създаваме, да изследваме знанието и да създаваме помагала, с които хората, възрастни деца, да могат да работят, да се докоснат до едно ново знание, което ни се откри относно нашата първа българска азбука, глаголицата. Знаете, че през последните години има доста хора, дори специалисти, които обърнаха поглед към глаголицата, издадаха се немалко книги, също в различни предавания, в медиите се говори, работи се в тази насока. Най-вероятно, защото времето е дошло, когато ние трябва да възродим тази българска азбука, да се обърнем към нея и да започнем да използваме в нашето ежедневие. Не толкова колкото да замени кирилицата, нали? Идеята е да се използват нейните магически свойства, а тя притежава такива и ние днес ще ви покажем някои от тях. И с тези магически свойства ние да можем да си помагаме както в смислов, така в енергиен аспект, така в музикален аспект, в двигателен аспект, защото тя наистина съдържа тези възможности в себе си. Ние не сме ги познавали до сега и затова не сме могли да ги използваме. Но с тези помагала сме се опитали по един малко по-популярен и по-непринуден начин да стигнем до хората, възрастни или деца. Пак казвам, нали така, защото картите всъщност са едно средство за работа както за възрастни, така и за деца. Знаете, че по принцип картите обикновено се свързват с нашето свободно време, с развлекателен характер, с преживяване приятно. Така че за това решихме вместо, нали, на хартиен носител на книга, ние да изложим тази информация и тези нови знания във вид на карти с една обяснителна книжка към тях, която е от близо 150 страници, в която се обяснява смисъла на глаголицата, на глаголическите графеми на няколко нива. Тоест тази книжка може да се чете от различни хора и всеки един от тях да извади това, което му е най-близко до него. По принцип може и да се изважда част от смисъла и да се работи с деца, като се съобразява с съответната възраст на детето. И към книжката има и помагалото, което видяхте във формат А4. Там сме обяснили вече как енергийно може да се изписва всяка една графема, така че да се закодира енергия в нея. И това, което се изписва, то да се случва. Между другото, това, което виждате като цветове на картите, съответно, нали, на графемите, те не са направени просто за да са красиви и цветни, а това са цветовете на вибрация на самите символи. Така че глаголицата вибрира в 5 цвята и те са червено, зелено, светло-синьо, лилаво и златно. И всеки един от тези цветове всъщност е свързан с тон, с звук, с добродетел, да, като по този начин се получават едни 5 тона или пентатоника и наистина през 9 век, когато глаголицата е дадена от светите братя Кирил и Методий на българите, човечеството е познавало само тези 5 тона и вие, ако, нали, потърсите в интернет, ще видите, че всички
тогавашни произведения са били песнопения църковни предимно, които са били в тези 5 тона. Останалите тонове ми и си са въведени доста по-късно, от 11 век, от Гуидо д'Арецо. Така че тоновете на глаголицата са до от първа октава, ре, фа, сол и ла. Да. Така, сега, защо е добре не само възрастните, но и децата да боравят с глаголицата? Днешните деца са много различни, вие знаете всички. Те много не приличат на предишните поколения. А това, което ги различава, според нас, е най-вече техните много по-високи способности в най-различни аспекти. И това, което е наша грижа като родители, като възпитатели, преподаватели, е ние да успяваме да създаваме подходяща среда и подходящи условия тези наши прекрасни, високо надарени деца да могат да развият своите способности, дарби и таланти, с които те така или иначе идват. Много от тях идват с закодирани в себе си добродетели, които всъщност се опитват, нали, в този свят да проявят, но ние чрез някои от нашите стари програми се опитваме съответно да ги отклоним. А глаголицата, в нея, бидейки закодирани добродетели, ние можем да направим така, че децата много лесно да ги припознаят и това да бъде една подкрепа от нас за тях, чрез глаголицата, за да може те наистина да се осмелят и да проявяват това, което имат заложено в себе си. Най-вече дарби и таланти, знаете, че се проявяват чрез изкуства. Както казах преди малко, в глаголицата имаме тонове, имаме цветове, имаме енергии, имаме движения. Всичките тези неща, това са пак един вид изкуства и по този начин децата, занимавайки ги с възможностите на глаголицата, ние през изкуство съответно можем да развием и да проявим техните дарби и заложби. Имаме от 2 години и нещо опит с деца от различна възраст, може би от 3 годишни до вече тинейджери, тинейджерска възраст, в различни населени места, в различни организации, в училища, детски градини, центрове, където преподаватели работят с децата чрез нашите авторски помагала. Моника също е един такъв преподавател и всъщност мога сега да дам думата тя да сподели от лично качество как работят с децата и как децата възприемат глаголическите графеми, помагалата, картите и какви са резултатите, какви резултати, нали, се наблюдават с децата, когато се работи с тях посредством тези знания и тези умения, които дават нашите помагала. Благодаря на Диана Митева. Аз имам щастието да общувам с дечица от 2 до 12 годишна възраст, като най-малките, между 2 и 6 годинки, са в детски градини или родителски кооперативи. Диана сподели преди малко, че наистина се случва така, че децата са много буйни, много палави и се случва, че част от учителите не знаят какво да направят. И ето, идва вълшебната глаголица, наистина от 2 години. Какво ми прави впечатление с дечицата? Те не само се успокояват, жадуват да танцуваме, тъй като ритъмът е 7/8 на ръченица. Това, което е и в ритъма на нашите сърца и изобщо закодирано на българите. И сутрин, когато идват, защото аз първо започвам с буквички, когато имаме свободно време, тъй като ние си имаме програма, по която работим, но аз с буквички танцувам
Идвайки сутрин, те казват: Мони, ще има ли 1, 2, 3, 1, 2, 3? Даже малките 2-3 годишните са го научили това нещо и искат да танцуват. И започваме, например, с техните първи буквички, или да танцуваме думичката добро, думичката истина, т.е. думички, които са много ценни и развиват добродетели във всяко едно детенце. Не, че ги няма, но поради една или друга причина се случва, че е нарушена тази връзка, дали родител дете, дали учител дете или някой друг близък, наруши ли се доверието, автоматически децата се заключват. И повече нито приемат, нито предават. Просто нарушили се доверието, т.е. изключително много търпение и любов. Имам щастието да работя с тях и с такъв домашен пластелин и с восък и правим буквички. Пак им е много интересно и аз съответно правя на всяко детенце, което е дошло, буквичката на глаголица и след това буквичката на кирилица, защото те от малки си ги знаят буквичките. Учат ги и те си знаят своите буквички. Аз затова като паралел го правя, за да може да направим връзка между глаголицата и между кирилицата. Те са мънички, но въпреки всичко това нещо много им харесва. И също съм забелязала, че когато започна да им тананикам, аз мога и да не им тананикам с самите графеми, с наименованията, а само мелодията на глаголицата изключително много ги успокоява и притихва. Ако искам аз нещо друго да им кажа или да ги науча на нещо, те просто притихват, успокояват се. Тя действа успокояващо. И аз мога да запея глаголицата. Да? Аз ще я изпея с самите наименования. Това е говорещата азбука, защото всеки звук си има и име. Само да си взема тонче. Азбуки, веди, глаголи, добро, ест, живете, дзел, земля, и живота, герв, како люде, мислите, наш, он, покой, рци, слово твърдо, ферд, от, чер, ща, голям, рей, малък, ют, яд, йод, юз малък, юз голям, юз малък, ютиран, юз голям, ютиран, кси, пси, тита и жица. И те всъщност, те го знаят. И те те наникат с мен. Не цялото, но по някой път. И така се случва с най-малките дечица. А с една наша приятелка обща, която е също в Център Идея Вита, Валентина Иванова, от миналата година водим курс за дечица и за възрастни в читалище Виделина 1919 в квартал Бояна. И там имам други наблюдения от дечицата. Значи най-малките са 5 годишни. Идват и започват те се интересуват много от буквичките. И аз им казвам: харесайте си една буквичка, харесват си и ми я показвам как да я изпишат. Да, обаче те веднага разбират как да я изпишат. Абсолютно вярно, енергийно, както се изписват буквичките. И така с различни цветове правят рисунки, след малко пишат пак буквичка, хайде сега малко да попеем, пак буквичка, хайде сега малко да танцуваме. И танцът изключително много им харесва. На всички деца танцът много им харесва. И мога, например, да изтанцувам добро, думичката добро. Която е съставена от добро, он, добре. Да, усилете звука. Това е добро.
веднъж он. Да. Така, а това, което гледахте, ние просто използвахме музикалната част. Това, което гледахте, беше танцуване на думата България от друга наша колежка, хореографка на български народни танци, Десислава Цветкова-Русева, така че имаше две в едно, на живо танцуване и на запис танцуване. Така, това, което ви показвам в случая, е начин, по който глаголицата може да бъде разположена в редове. Има различни големини на графемите. Всичките тези знания просто ги даваме на курсовете, които правим. Така че който се интересува, може да си вземе помагалата и да се запише на курс. Всичкото това нещо също може да се занимават и деца, само че това, което съм показвала вече в редовете, са малко по-големи дечица, такива след четвърти клас, тъй като те, както виждате, графемите са доста по-сложни от буквите в кирилицата. И като когато са по-малки до четвърти клас дечицата, обикновено се учат да изписват графемите правилно енергийно в цвят, в поедър план, както примерно тук имаше една картинка с едно момченце, ето, големи и съответно те да рисуват нещо, което усещат, нещо, което желаят, което им е любимо, нали, съответно заедно с графемите. И сега искам да ви покажа, това са занимания в една друга частна детска градина в София, където работи друга наша колежка, обучена с тези помагала. Виждате, че децата работят по цветове с различните графеми. В случая се работи със светло-синия цвят. Те са разделени. Ето, тук се работи с златния цвят. Малките дечица, например, виждате, направени са им нещо като замъци от картон и те съответно избират цветово картите и ги подреждат съответно в съответния замък и се правят различни интерактивни игри, като се съчиняват приказки, съответните наименования на картите са имена на герои от тези приказки. Децата се вкарват в една такава активна опознавателна среда. От една страна те играят, нали, както се предполага за тяхната възраст, от друга страна, чрез това познание, те учат и наименованията на символите, учат ги да ги рисуват в цвят и за тях това е изключително интересно. Виждате как се радват дечицата и това е по решение на ръководството и на родителите. И това, което Моника ви обясняваше за пластелина и за различните, за восък, да, за други текстури, с които може да се правят, може да се изпече също от тесто. Сега тук ще ви покажем как се изписва по правилен енергиен начин думата България с различни цветове в ред. Нали, както виждате, Буки изпълва целия ред, доста едра графема, Р голям е съвсем малко по-малка от Буки, горе не достига до реда. Люде е следващата графема, която е малко по-малка от R голям. Има 5 размера на големини на съответните графеми. Глаголи, виждате, че тя опира с едното кръгче горе на реда, но долу не опира. Тя е малко по-дребна като графема. Аз, след
След това следва ръци. Всичко това се изучава, показано е в помагалата. Много красиво се получава, както виждате, цветово. Децата също много обичат да боравят с цветове. Тук се получава и ефекта не само на самия смисъл на графемата, на наименованието, но се получава и ефекта на цвета. Едно като цветотерапия. Сега, тук следващото, което ще ви пусна, първо искам да ви кажа какво ще чуете. Това е клипче, което е направено от една наша курсистка от курс, който водихме миналия месец. Тя е музикант и певец. Вместо да пожелава с картичка по повод мартински празници на познати, тя пожелава с това клипче. Това са записани звуци, които са в мелодия от графеми на нейни пожелания към приятели. Тоест написва си пожеланието на кирилица, след това си го превежда на глаголица, изважда според цветовете тоновете, подрежда ги, изпява ги изсвирва и се получава съответно мелодия. И сега ще чуете как тя процедира. Така. Това нещо може да направи всеки един от вас, нали, който знае нещата, знае материята и може да си композира, може да си съставя мелодики. Това го правим и с децата. Те са много любопитни, примерно да разберат как може да се изсвири или да се изпее тяхното име. Или, примерно, името на мама, на тати, на братче, на сестриче. Могат също така детски думички, нали, да се съставят. Защо полето за работа и за творчество с глаголицата е необятно. И това е нашата цел в момента, колкото се може повече хора да се докоснат до това знание, да го усвоят и съответно да го работим ежедневно, да го предаваме на децата. Тъй като наистина децата много лесно възприемат нещата, които са свързани с музика, с движения. Сега, друго, което искам да ви покажа, това е запис, който ние сме направили. Може само звука да го оберете. Звука, да. Видеозапис, как може да се танцуват символите, това, нали, което Мони показа и което на клипа видяхте. Това е към помагалата, записано е на флашка с един накрайник, даже може да се гледа и от телефон и съответно отвън можете да си вземете. Значи видео и вие да се самообучавате, като имате ръководството, там има кратко описание, съответно гледате видеото и можете да си се обучавате как да изписвате с движения в пространството самите графеми. Така че това също сме го предвидили като възможност, ако някой иска сам да се самообучава. Имаме също на запис на тази флашка и аудио, това, което Мони ви изпя, само че направено с вокала А, тя ви ги изпя с наименованието. Тоест, ако някой иска да се учи да пее глаголицата, нали, може съответно да се подпомогне.
Ето вижте какви красоти творят хората. Всичките тези неща просто са малка част от това, което ние правим. Това беше направено миналата година за 1 юни, като едно плакаче и поздрав към децата с нашите карти. Нали, могат също да бъдат подреждани в думи, на дъски. Всичко може да се прави и съответно, нали, с рисунки помежду им. Прекрасни неща се получават с тези карти. Сега тук исках да ви запозная с една наша фейсбук страничка, която се нарича Глаголицата, непознатата тайна сила. Наложи се да направим такава страничка, тъй като има доста хора, които имат желание да споделят това, което ние правим. И съответно ние направихме, така изглежда картинката на фейсбук страничката, Глаголицата, непознатата тайна сила на кирилица във Фейсбук. Там споделяме информация за курсовете, информация по някакви постижения имаме или наши приятели, или наши курсисти, така че ако някой се интересува, може да потърси тази фейсбук страничка, да я хареса и да се включи, съответно да се информира. Ето това е за нашите курсове. Имаме за сега 3 вида курсове. Единият вид, това е така нареченият начален или основен курс, на който курс ние съответно запознаваме хората чрез помагалата с глаголическите графеми, да ги могат да ги пишат, да ги четат, да ги пеят или свирят, да ги танцуват. Следващия курс като ниво е за хора, които имат желание да преподават. Самите те да водят занимания, било то за възрастни или за деца. И там съответно целият екип на помагалата помагаме на тези хора да могат да изградят умения, съответно да водят такива курсове. Само искам също да кажа, че екипът ни съдържа музиканти, певци, психолог, танцори, хореографи, човек с ясновидски способности, който все пак сравнява нещата да бъдат достоверни и близки до истината, архитект, дизайнер, художник и така нататък, т.е. в различните изкуства, които се съчетават, нали, в тези знания, които са свързани с глаголицата. И най-новата ни кауза с курсове, която от 2024 година ще продължи през цялата година, е безплатно обучение на преподаватели от училища, читалища, детски градини, центрове за работа с деца, при условие, че те имат желание да работят с тези помагала и да си ги закупят. Ние отиваме на място и безплатно ги обучаваме. И такова вече обучение имаме в няколко града. Последното беше в Петрополе. Над 60 учители бяха обучени да работят с тези помагала, така че ако някой има желание, нали, може да разпространявате тази информация. Това е наша кауза, за да можем да докоснем все повече деца от различни възрасти до тези красиви неща, които са свързани с нашата азбука. Има една страна на глаголицата, която въздейства лечебно. Тоест, бидейки тя енергийна азбука, енергийните символи, за които, нали, ние говорим до сега, че имаме енергийно изписване, въздействаме енергийно звуково, енергийно цветово, енергийно през танц, през движение. Доказано е, че тя има лечебна сила. Както рейки символите, както други свещени символи. И ние тук сме си извадили информация, нали, за определените символи, чисто емпирично от опит.
как въздействат и съответно наистина те могат да бъдат използвани като лечебни такива. При работата с деца вече имаме наблюдения как могат да се използват глаголическите символи за облегчаване на съответни състояния на децата, за други за отваряне на съответни способности, които те по една или друга причина имат затруднения с тях. Имам предвид говорни дефекти, липса на смелост, примерно да се правят неща на воля, недостатъчна воля. Вече да, с хиперактивните деца, нали, така наречени, тази агресия, която виждаме в някои от децата. Мога да дам сега думата на Мони да сподели, тъй като те в тяхната група имат такива деца и резултатите са впечатляващи. Да, благодаря. Да, в нашата група имаме едно момиченце, което е 7-ми клас. Не говори от малка. Има възможност, може да говори, но се е случило някакво заключване. И с нашата приятелка и колежка Валя огромна надежда имаме, че тя отново ще проговори. Но това, което се случва е, че в самото заключване и в самото затваряне в нея да не общува, защото тя само в къщи говори, извън къщи дума не обелва, в училище я изпитват чрез тестове и се оказва, че тази заключка, която тя е направила, е оказала влияние и върху двигателните и възможности и всичко. И чрез глаголицата ние започваме леко да я разтваряме, леко тя да я активираме. Изключително интересни неща се случват. Имаме огромна надежда, че много скоро ще чуем и как говори. Защото всяко едно дете, всяко едно наше дете е много ценно. Ние не можем с пренебрежение да се отнасяме към нуждите или към потребностите или към странностите на нашите дечица. Те са просто уникални. Любов и търпение. И тя започва да, понеже тя не можеше дори да разтваря ръце, крака, някак много свита, сега тя почти всичките вече знаци ги знае, почти всичките графеми, сеща се, отпуска се, започва много добре да се координира, което за нас е уникална индикация, че ние сме в правилната посока. И тази магическа азбука, да, наистина тя е лековита и много скоро очакваме за нас нашето малко чудо да се случи с нашата курсистка, която е в 7-ми клас в момента. Аз я познавам от преди 4 години. Дума не съм чула още от нея. И в театралната школа участвала, измислях специални роли за нея, да не са говорящи, за да не я притеснявам, защото тя иска да е на сцена. Има желание да е на сцена. И последно, което исках да споделя, на новогодишното тържество в нашето читалище, нашата група, понеже нашето читалище се казва Виделина, изтанцувахме Виделината, озари и обнови света. Тя беше една от желаящите, защото не всички курсисти се осмелиха. Това е уникален танц, народен танц, който ние изтанцувахме. Стефи беше с нас. Редом с нас, с кърпички, изтанцува Виделината, озари и обнови света. Да, благодаря ти. Тук сега съм си записала още няколко неща, които искам да ви дам като примери какво може глаголицата. Значи всички червени графеми в червен цвят дават сила. Те са свързани с добродетелната сила. Примерно, ако някои дечица имат нужда да бъдат подкрепени, примерно след заболяване, нещо нали, нуждаят се да бъдат подсилени на всякакво ниво, не само на физическо, било то и на психическо, може да се работи с червените графеми. Зелените графеми, те съдържат в себе си развитие и растеж. Нали, те са свързани с добродетелта, приемане, човешка любов, особено Буки, което е и врата към познанието. Примерно, ако имаме детенца или дечица, които нямат много афинитет, така да са прилежни, нали, да се стараят в усвояване на знанията, може да използваме
графемата буки. Също, ако трябва да смекчим характера, да станат по-благи, да станат по-сърдечни, по-меки, можем да използваме графемите люде и добро. Тези неща, които ви ги казвам, те са наистина, нали, пак да повторя, от практиката. Нали. Всеки може да ги пробва и съответно и други неща, нали, да допълва. Светло-сините, те са свързани с добродетел, вяра и те именно помагат при тези говорни дефекти, за които, нали, казах. Може да се работи с глаголи, с покой. При трудности в изразяването, нали, може да няма говорни дефекти, но може да има трудности в изразяването, тогава може да се използват глаголи, покой, наш, и трите са светло-сини, да, ирци. Например, ако на някой му е нужна повече вяра в себе си, тогава могат да се използват аз, покой, наш и черв. Лилавите графеми, те са свързани с добродетел, надежда. Те имат способността да променят мисленето и да дават надежда във всяко добро начинание. Например, ако искаме да бъдем по-добри, можем да напишем аз, добро, веди. Ако искаме да се научим да говорим истинно, аз, добро, иже, глаголи. Ако искаме да имаме позитивни мисли, да мислим по-позитивно, аз, добро и мислите. И последният цвят, това е златните. Те са свързани с добродетел, силата на божествената любов и светлина. Тоест, златната енергия, тя идва от един много по-висш свят. И примерно, как можем да ги използваме? Ако сме в затруднено положение, графемата Йота може да ни даде бърз изход. Графемата Како може да ни даде алтернативни пътища, алтернативни решения. Или примерно графемата Ом, която да ни защити от нежелани манипулации, от чуждо влияние. А най-мощната защита, която можем да придобием, е с графемата Р голям, която е и съответно най-близко до нас като българи, нашата визитна картичка. Така че ето в такъв порядък можем, нали, да си служим. Сега ние в тези 45 минути просто само успяхме да ви понахвърляме нещата. Идеята беше, нали, да видите, да споделим, нали, опит. За голям в кирилицата, да. Така че, мисля, че времето ни изтече, ние сме до 15, да. Ако имате някакви въпроси или нещо искате да погледнете от това, което сме ви донесли, ние сме отсреща. Да. Имаме за българските училища в чужбина е въпроса, имаме контакти в момента, но нека да станат нещата и тогава ще ви кажем. Правим опити за българските училища в чужбина. Да, за тях също работим. Благодаря ви за това, че бяхте с нас и дано сме успели да ви заинтригуваме, да ви вдъхновим. Така че ние сме на ваше разположение отвън на масата. Благодаря.